Здравейте на всички, днес сме в една фабрика за производство на лазери за изрязване на метални елементи. Това е лазера на нашия клиент. 2000 ватт. Слова Рейто. Страхотно качество, страхотно изпълнение на машината. Това е софтуера. Ето също 5 чилера е тук. 2000 ватта. Ето тук са машините, още не са сглобени. Така изглежда. Масивна сумаяна конструкция. Една машина е около 3 тона тежин. 3 тона и половина. Това са фактически професионални лазери за изрязване на различни, на различни елементи. Детални елементи. Всяка машина разполага с джойстик, който го управлява. Лазера. Това са ми лазер. Поне и рейка, тук е ката. Самата фирма разполага с две фабрики, като ние в момента сме в малката, която може би с 20 или 30% капацитет от втората им фабрика, по-голямо. И това е за днеска, чао-чао! I'm a nightmare.